Когато бях малък, това е мястото, ето тук, беше една поляна, на което събирах охлюви и продавах по 50 стотинки килограма. Там не, там нямаше охлюви. Тук нямаше път, нямаше спирка на метрото, нямаше такива сгради, всичко беше една пустош. Този път там го имаше, така както върви Цветан Лазаров, но всичко друго го нямаше. В момента този квартал се развива с стремглава скорост и където има свободен парцел, се строят блокове, като в момента квадрата върви от 2000 евро нагоре. Когато аз купувах апартамент в тази сграда тук, 2019 година края, лятото на 2019, цената беше 990 евро. 2022 вече продавах на 2000 евро квадрата. В момента цените върват много нагоре. Ако искате и вие да инвестирате в недвижими имоти и се интересувате от недвижими имоти, прочетете новата ми книга "Имотни стратегии" от мен, Тео Боев, и разберете как да превръщате парите в активи, които да ви носят пасивни доходи, без да се налага да работите.